Здравейте хора! Днес ще правим паркур фитнесето там. Но сега ще започнем. Между другото, казах го и на шорта, още 5 абоната и ще стане 100. И тогава, когато съберем 100, цялата седмица ще качвам видеа, буквално. Дълги видеа, шортове и дори публикации. Така че се абонирайте по-бързо. Почваме. Първото предизвикателство. Ще трябва да направя 2 набирания на този лост. Второто ще е ето това. След това ще трябва да се разкъсвам. Четвъртото предизвикателство ще бъде от тук да мина. След това ще правим някакви набирания тук. И ето ни сега вечерта, не питайте защо имахме прекрасната сутринка. С Георги сме в момента. Кой беше първи? Аз. Втората обиколка, между другото Витан ме замества, защото малко се налених, така да кажем. И с това 3, 2, 1. Това е лесно. Елементарно! Кой беше първи? Гого! Гого! Добре, айде! Трета обиколка. Чакай да стъкам това. Да сваля. Тук е много опасно, между другото, защото ако някой се хъсне, ще плъцне. Айде! Ама трябва 10 секунди, не само всичко. Аре, аз ще кажам и сега е 30 минути. Види, я броя от 1 от 10. 3, 2, 1. Да. Ето сега трети рунд. Четвърти. Трети. 3, 2, 1. Давайте. Айде, Деяне! Айде! Пак ли Гого? Ти беше първи. Да, аз бях. Бай, давай ето. Какво правим? Ама 10 секунди. Гледаме. За сега първи е Велизар, втори. Значи, Велизар е парцал, Дитко е турба. Какво става? Дитко става първи. Леле. Дитко е парцал, Карина е турба, а Велизар е кърпа. И първи беше... Как изпревади всички двама, леле! Айде сега, Петър. Айде. Спирам. Миналия път бяхме свидетели на Дитко как направи пълна измама. Грида си като слон, който ще напие вода в езерото. И хайде. Не, че ти не си слон. Не тръгваме. Не, 50, айде, добре. Дитко малко закъсня със времето. Може да се почваме обаче. Витан е пърс като стрела. Пърс като го. Бърз като стрела, трябва да се забива в сърцето.